Всяко тяло, което стои неподвижно и развива само ума си, се превръща в здрав ум, в болно тяло. Ето един принцип от механиката на живота, който няма да прочетете в нито един учебник. А ние искаме да имаме изцяло здрави деца, не наполовина. Мечтата ми е да видя в училище хора като мен, които учат хлапецата да обичат движението, правят здравословното хранене лесно за разбиране и изграждат навици, които ще превърнат децата ни в здрави и пълноценни възрастни. 2 часа седмично спорт не са достатъчни. Необходими са цялостни образователни програми за здрави деца.